Здравейте, фенове и маниаци на екшън фигурите, аз съм Кален от SuperToy и в този епизод ще направя ревю на Raiden от Mortal Kombat 3. Производителят е Storm Collectibles и фигурата на Raiden е изключително яка, идваща с тонове от аксесуари. Raiden идва в стандартната кутия за Mortal Kombat линията на Storm Collectibles. Отпред в прозрачната част виждате Raiden с част от аксесуарите му, отдолу е изписано Mortal Kombat Raiden, от едната страна продължение на лицето на Raiden, този елемент много ми харесва в тези кутии, от другата страна отново илюстрация на Raiden, отзад също голяма илюстрация на Raiden и аксесуарите, с които той идва, и супер яките пози, в които може да бъде нагласен. Отдолу и отгоре нищо интересно. Сега да отворим кутията и да разгледаме нейното съдържание. Разопакован, продуктът изглежда по този начин. Идва с книжчица с инструкции. Не много, но тук е обяснено как се сменят главата, аксесуарите и т.н. Самия продукт идва и с този картон, отново типичен за фигурите на Storm Collectibles. Аз ви препоръчвам да запазите кутията, може да ви е нужно, това са скъпи продукти. И ето го и самият Raiden. Нека го отворим, махаме, тук има това предпазно фолио и самият Raiden с купища аксесуари, 2 сменяеми глави, 4 чифта ръце и тук светкавиците, които той пуска. Стига съм ви показвал така. Сега ще разопаковам фигурата и ще я разгледаме обстойно. Raiden идва с тонове от аксесуари. Виждате колко много са. Ще започна от този. Това е пръсната глава. Ефектът е следния. Слагате ръцете на Raiden от двете страни на главата на опонента с светкавици и постигате този ефект. Тези две ръце, това са отделен чифт ръце и в тях грамотевиците излизат от пръстите. Много яко. Тези други две грамотевици също предполагам се слагат на някой от ръцете. Още не съм сигурен кои. Фигурата идва с 4 чифта ръце. Не мисля, че има смисъл да ви ги показвам по-отделно. Също така имате и тези две огромни грамотевици, които най-вероятно отново се монтират на някои от ръцете, и тези две глави на Raiden. Също така фигурата идва и с две допълнителни стави за ръце, за китките на ръцете, явно защото имате много ръце и се очаква да се изхабят или нещо подобно. Както и де, сега ще ви покажа и самата фигура на Raiden. Ето го и самият Raiden. Между другото, неговото облекло е малко по-тъмно синьо, отколкото изглежда на камерата. Не знам защо така се получава. Както и да е, ето го и Raiden. Шапката му, между другото, се маха. Не е част от главата, така че може да бъде сложена на всяка една глава. И ако трябва да съм честен, шапката е направена много детайлно. Много ми харесва. Личи си, че е качествено изпълнение. Шапката на страна. Така изглежда лицето, което идва под дефолт с Raiden. Леко намръщен, но това е стандартната физиономия. От едната страна има тези иероглифи на своя костюм, от другата по същия начин. И отзад фигурата изглежда така. Семпъл и изчистен. Малко ме притеснява този бял цвят, защото предполагам, че доста лесно ще се намърси, или ако се намърси някъде, много ще му личи. Но в крайна сметка Raiden изглежда така. Доволен съм от фигурата. В краката изглежда детайлно направен. Storm са се постарали и виждате как са направени тези гънки на панталона, да го наречеме, на Raiden, и отдолу неговите крака. Като цяло, нещо, което е типично за Storm,
имаме, тук има два броя, два пласта от тази гума. За да се върна на мисълта си, фигурата е изчистена, нищо излишно по нея и може би поради тази причина е и доста издържана. В крайна сметка това е Raiden от Mortal Kombat 3. Фигурата абсолютно отговаря на това, което имате в играта. Това облекло тук по средата, типично за фигурите на Storm, е гумено. Останалата част от фигурата е PVC, като тук в ръцете, за разлика от другите фигури на Storm, не е тази пластмаса тип гума, не е мека, а това тук е твърда пластмаса. Само ръцете в юмруците са от този материал. Като цяло това е за Raiden, изглежда добре, семпло и изчистено, точно както трябва да бъде според мен, а шапката му е много приятен завършващ елемент и аз много се радвам, че са я направили по начин, няма да се опитам да го слагам така, явно има някакъв трик. Шапката много добре завършва самата фигура. Сега да разгледаме ставите и артикулациите. Щом говорим за фигура на Storm Collectibles, може би се повтарям, но в тези фигури ставите и артикулациите са на изключително високо ниво. На много високо ниво е и самата подмяна на аксесуарите, ръце, глави, крака, каквото щете. Всичко става изключително лесно, защото фигурата идва с толкова много аксесуари, че се предполага, че ще ги сменяте често. Така че Storm са се погрижили тук нещата да работят много добре, на много високо ниво. Виждате, още един път ще напомня, имате и тези допълнителни ставички. За съжаление, това е само при Raiden, много бих се радвал да го видя и при другите фигури на Storm, а и не само, абсолютно за всички фигури. Всеки колекционер или всеки, който се занимава сериозно с това хоби, знае, че това е от изключително значение. Нека се върна и на самата фигура. Ще махна тази шапка. Преди малко успех да я сложа. Мисля, че трябва да се надигне главата и хоп, това да се случи. Така малко ме притеснява шапката, да не се счупи, понеже е по-пипкаво тук. Но с изключение на това, всичко в Raiden предполага, че ще работи добре. Главата се артикулира надолу, горе. Малко е поизкочила тук. Сега ще се опитам да я извада. Даже изкочи и цялата става. Така, това представлява ставата. Тази долна, нека покажа, тази долна част влиза във врата. И нека да сложа, например, ето тази глава. Така. Опитвам се това. Не съм раздвижвал фигурата или нещо подобно. За първи път е. Надявам се да не се счупи. И не би трябвало да се счупи. И сега да върнем главата. Пукна. Значи главата е сложена. Главата се движи на всякакви позиции. Доста раздвижена работа. Ръцете, типично за фигурите на Storm. Отново имате всякакви артикулации, butterfly jointi, като това малко пречи. Но не много. По-скоро е досущ като при нинджите на Storm Collectibles. Двойни стави в ръцете, в китките, съвсем стандартни артикулации също. В самото тяло може да навеждате Raiden. Тук, да, може да се движи и достатъчно настрани. Не съм сигурен, че може да направи 360. Може и да може. Сега ще проверим. Да, ето. 360 градуса. Супер раздвижена фигура. Краката. Това е максимума. Можете и в тази посока да ги движите в колената.
Отново двойни стави. И тук много добре са направили тази става. Когато е сгъната, въобще не създава някакъв неприятен ефект за фигурата. Краката на Рейдън, имате тази много важна ставичка тук. И отдолу също са раздвижени. Супер! Фигурата изглежда много приятно, много раздвижено. Сега е време да го сравним като размер с други фигури. Като размер Рейдън е висок 17 см. Виждате как изглежда до хищникът в дясно и Razer Ramon в ляво, хищника на Нека, Razer на Мател. Сега нека го поставиме до Мандалориана от Hasbro, той е 15 см, и до Cyrax отново от Storm Collectibles, който пак е 17 см. Така, ориентирахте се за размера. Общо взето това е за Рейдън. Бих казал, че е една страхотна фигура. Оставям ви за сега с няколко снимки на Рейдън. Много са яки, вижте ги. И не забравяйте да се сабскрайбнете за моя канал, ако не сте го направили, и да лайкнете това видео, за да ме подкрепите. Също ще се радвам да споделите в коментарите отдолу какво мислите за тази фигура и какво мога да подобра в тези ревюта, за да са по-полезни за вас. Благодаря още веднъж, че гледахте, и до следващия път.